На среща съм с организацията MEM и с фондация Шаро. Подкрепим подписката им срещу зверствата над бездомни животни. Когато стана кмет, ще съблюдавам стриктно законодателството да се спазва и всеки един насилник, който се осмели да посегне над животно, да си получи заслуженото. Ще го правя заедно с съответните институции, с зоополицията, с общинската полиция. Няма да се колебая да сезирам прокуратурата във всеки един случай, в който съм сигнализирана за зверство над животно. Законите трябва да се спазват и Столична община трябва да даде пример за това. Надяваме се, след като съберем подписките и подадем писмото в прокуратурата, институцията започна да си върши цялостно работата и нещата се променят в полза на всичко да е в името на животното. Благодаря.